Здравейте от приказното място Орхидария, където цъфтят постоянно орхидеи. Днес искам да ви кажа няколко думи за растението, което аз смятам за в общи линии идеално, максимално близко до перфекциониста. Това са пафиопедилумите. Този пафиопедилум Малудие, в кавички благ, е един от хибридите, който по мое мнение е красив не само когато е цъфнал, но и когато е без цвят, защото листата му са толкова екзотични и красиви. Много от колекционерите обичат тъмночервените орхидеи, защото много от тях на снимките изглеждат почти черни. Дори и тези, които са наречени черни орхидеи, най-често са тъмно винено-червени. За да разберем дали е вид или хибрид, гледаме на етикета второто име, дали е с главна буква или с малка буква. Когато е с главна буква, това е хибрид, а когато има някакъв текст в кавички, това е клон. Тоест, ако ние имаме две растения с еднакво име в кавичките, те са абсолютно идентични генетично и по характеристики. Те трябва да цъфтят по абсолютно същия начин. Другото интересно за пафиопедилумите е тяхната пантовка. На френски те се казват сабото на Венера, а пък на английски се казват чехала на Венера. Не знам защо едните виждат чехал там, където другите виждат сабот. И другото, което е интересно за пафиопедилумите е дължината на цвета. Той много зависи от светлината. Ако сложите пафиопедилума в много светло място, цветото се става много късичък и те изглеждат малко духовно. Отглеждането е лесно, защото пафиопедилумите изискват условия подобни на тези в нашите апартаменти, но желаят да бъдат поливани редовно. Те не обичат да пресъхват между поливките, така както фаленопсиси или катлеите. Затова понякога е добре да сложим една паничка, в която да има съвсем малко водичка, може би 3-4 мм, за да сме сигурни, че на пафиопедилума корените не пресъхват абсолютно. Ако растението е недоволно от това, то ще си изтегли корените над нивото на водата. Листата ни показват силата на светлината. Пафиопедилумите обичат слаба светлина. Това също ги прави идеални за апартаменти, където светлината никога не е идеална. И другото важно нещо за пафиопедилумите, те не обичат много да бъдат разнасяни напред-назад. Поставете ги на едно място и ги поливайте на място, не дейте да носите саксийката до мивката и обратно, носете водата до пафиопедилумите. Ако имате повече въпроси, пратете ми запитване на Орхидария, обадете ми се. На уебсайта Орхидария аз се опитвам да отговарям на вашите въпроси. Имам блог и в описанието на растенията можете да видите достатъчно информация за грижи.